И днес почти всеки трети от изследваните за коронавирус в страната е заразен. Какви са симптомите, при които се назначава PCR-тест и кога се прилагат антигенните тестове? След като едва събраха кворум за днешното заседание, депутатите гласуват извънредно държавните бюджети на първо четене. Доналд Тръмп обвини демократите в изборна измама, а Джо Байден призова за търпение. Боренето на гласовете за 46-я президент на Съединените американски щати продължава вече трети ден. Всяка бюлетина трябва да се преброи. Ще има много съдебни спорове. Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. И днес почти всеки трети от изследваните за COVID-19 в България е заразен. Личните лекари настояват за гъвкави правила, при които да се издават направления за PCR-тестове и по-широко прилагане на бързите антигенни тестове. За остър дефицит на ремдесивир алармираха от пловдивски болници. Новите случаи на заразени с коронавирус в страната за последното денонощие са 3754. Направени са 11131 PCR-теста, показват данните на единния информационен портал. Въпреки лекия спад на новите случаи, процентът на заболелите остава висок, близо 34% от изследваните са с COVID. Над 3400 са в болница, най-голям е броят на оздравелите за денонощие до сега – 762. 52 души са починали през последните 24 часа. Бившият директор на столичната РЗИ Данчо Пенчев отново поема поста броени дни след като подаде оставка. Пред посвета у нас Пенчев каза, цитирам, така се налага и не пожела да коментира дали връщането му е временно. Личните лекари настояват за гъвкави правила, при които да се издават направления за PCR-тестове и по-широко прилагане на бързите антигенни тестове за COVID-19. Според заместник-председателя на Лекарския съюз доктор Николай Брънзалов, наличието на изисканите от здравната каса 5 симптома са рядкост и това прави издаването на направление почти невъзможно. Пред болниците вече се отварят пунктове за скрининг на пациентите и преглед на хора с симптоматика за вирусна инфекция. Здравната каса определи 5 симптома, при които личните лекари могат да издават направление за PCR-тест. Висока температура, суха кашлица, силна отпадналост, загуба на вкус или обоняние и затруднено дишане. Те 5 симптома са само едни от основните. Но в нашата практика наблягаме и на главоболие, на болки в мускулите и на гръдна болка. Според доктор Мулова, направление за PCR-тест трябва да се дава от личния лекар при наличието на 2 от симптомите. Мнението е, че най-добре първо да се прави бърз антигенен тест. И ако има влошаване на симптоматиката, тогава вече да мислим за другия тест. Заместник-председателят на Лекарския съюз доктор Брънзалов е категоричен, че ако един пациент има и 5 симптома, които се изискват за назначаването на PCR-тест, това ще бъде прецедент. Много от моите пациенти, които аз прегледах и после се доказах, че те са болни от коронавирус, имаха 1, 2, 3. Тогава това означава ли, че тези 5 развиха и другите. Ние имаме голям наплив от пациенти с симптоми на COVID-инфекция. И при така зададените параметри, 5 от 7, за този пациент, за да бъде тестван с евтиния антигенен тест, ние трябва да си измислим други симптоми, за да бъде тестван. Пред болниците вече са разкрити временни пунктове, където ще бъдат преглеждани пациенти с съмнение за коронавирусна инфекция. Ще се прави и скрининг на пациентите, които се нуждаят от лечение на други заболявания. Екипа ще прецени след прегледа дали трябва да се направи бързи антигенен тест, тъй като той е най-точен, когато пациента има симптоми. При положителен бърз тест и лека симптоматика пациента ще бъде насочван към личния лекар, който може да издаде електронно направление за PCR-тест. Ако симптомите са по-тежки, преценката за лечение ще бъде на дежурните лекари в болничния пункт. Тогава, ако има места, ще бъде прият в COVID-отделението на Петъградска. Ако пациентът е отрицателен
и няма съмнителни симптоми за коронаинфекция, ще се бъде прият в съответно друго отделение според оплакванията и според диагнозата, разбира се. В момента в столичната петъградска болница има 37 легла в COVID-отделението и всички са заети. От болницата казват, че разполагат с всички лекарства, за да изпълняват протокола за лечение на пациенти с вирусната инфекция. Остър недостиг на ремдесивир има в няколко пловдивски болници. Затова алармираха лекари, които работят в COVID-отделения. От седмица в складовете липсват и антикоагуланти, които са специални медикаменти, които също са необходими за пълноценното лечение на пациентите с коронавирус. На пряката ни линия сега е Димитър Димитров. Здравей! Колко са болниците, които имат спешна нужда от медикаменти? Здравейте, до този момент потвърдена информация имаме за две болници, че изпитват сериозен недостиг на ремдесивир. В COVID-отделението на болница Света Каридат и тук в секторът за COVID-лечение на болница Свети Мина нямат от лекарството. В първата болница се оказва, че са имали две дози, които са приложени на пациенти, а тук е имало около 10 флакона, които са били изпратени към друга болница, която има интензивно отделение. Оказва се, че недостига е хроничен, а това изправя лекарите в сложна ситуация да взимат решения ден за ден за всеки пациент. Чуйте. Всеки наш пациент вече знае за ремдесивира. За съжаление, ние сме имали лекарството само за двама души до сега. Тоест изпитвате сериозен дефицит? Разбира се, да. Получили сме количество само за двама пациента и сме го приложили. Имахме 10 броя ремдесивир. Пазихме го много внимателно за да, такива критични моменти. В един момент ни се обадиха от Свети Георги, че те нямат и са нула. Логично услужихме им, защото при тях има интензивни случаи. Механизма за отпускане на препарата ремдесивир се изпълнява от районните здравни инспекции. От Министерството на здравеопазването съобщиха, че в България са пристигнали около 1700 флакона, а следващата седмица се очакват още около 4300. Дефицит се очертава обаче и при антикоагулантите, които са част от терапията на COVID случай. По думите на лекари, ситуацията е тревожна, защото нараства броят на пациентите в тежко състояние и интензивните легла започват да не достигат. Благодаря ти, Димитър Димитров, за недостига на медикаменти в пловдивски болници. Над 6000 деца и ученици в София са под карантина. Увеличава се и броят на учителите. В момента те са 320. Това заяви Ваня Кастрева от Управление на образованието. В момента 22 училища в столицата са онлайн, но се предполага, че днес броят им ще се увеличи заради подадени молби към министъра на образованието. Основен проблем при преминаването на обучение в електронна среда е този, че не всички разполагат с технически средства. Формула на децентрализация и на делегиране на отговорности, както на директорите, така и на цялата структура, защото министърът наистина поема тази отговорност да дава всякакви изключения от заповедта на министъра на здравеопазването и съответно да разрешава в интерес на децата, родителите и учителите преминаването от разстояние в електронна среда. Да се избира между задължителните и препоръчителните мерки, е много важно да се търси добрия баланс. БСП ще сезира Конституционния съд за законността на трите бюджета, които парламентът ще обсъжда днес на първо четене. Те настояха приемането на бюджетите да отпадне като точка с аргумент, че не са минали 24 часа от обсъждането му на комисия. Поименна проверка предизвика скандал в зала. Повече сега от Деси Маркова. Добър ден! Добър ден! Да ви кажа първо, че от първи път към парламента тази сутрин не успя да събере кворум. Това се случи малко повече от половин час по-късно. Да, ако мога да определя днешния ден до сега в парламентарен, то е надиграване. Управляващите вкараха извънредно бюджетите на държавата, здравния, за държавното обществено осигуряване и големия бюджет на страната. С цел да не се губи време, да се спазят сроковете и с идея за това, че има все повече заболели депутати, а е важно бюджетът да бъде приет. От БСП поискаха веднага точката да бъде оттеглена, защото не е минало достатъчно време, за да могат да се запознаят всички депутати с документите по бюджетите.
Последва поискана от ГЕРБ поименна проверка. БСП се ядосаха от това, че преди да започне по списък да чете, председателят на парламента Цвета Караянчева изброи и намиращите се в момента депутати от опозицията в зала, които по това време излизаха от нея. Те се защитиха с това, че не са били в зала, поискаха да бъдат премахнати от списъка за проверката с аргумент, че това е нелегитимна проверка, тъй като това е лично воля и излияние. Чуйте ги какво казаха. Присъствието или отсъствието по време на кворум е политическо решение, не е броене на овце. И това, което искам да ви обърна още един път внимание, че моето тяло дали е било тук или не, това, което сте видели е как излизам от залата, което е ясно показване, че не желая да участвам в тази проверка, че не искам да ви осигурявам кворума и че това, което вие направихте, е абсолютна измама. Уважаеми народни представители, моето тяло беше тук преди да започне поименната проверка. След като тя започна, след като списъка беше предоставен на председателката, аз отдавна бях напуснал залата. Лично аз съм сигурен, че и колегите видяха, че действително вашето тяло беше тук, когато беше произнесено вашето име. Мислено може да сте били някъде другаде, но вашето тяло беше тук и аз го видях лично. Искам да уточня, че в момента, в който обявих поименна проверка, аз цитирах имена на колеги, които бяха в залата и те надлежно са отразени в стенограмата. Когато цитирах имената на тези колеги, те бяха в залата и бързаха да излезнат през вратата. В момента депутатите са все още в почивка. Пак в този момент БСП дават долу в сградата на парламента трибунка. Председателстващият парламента Валери Симеонов по това време на дискусията предложи на председателски съвет следващата сряда да се изгледат всички камери и да се види кой е бил в зала. Как ще бъде решен този спор и как ще се излезе от този скандал, предстои да видим. Благодаря ти, Деси Маркова, с новините от парламента. И към Америка, три дни след вота, все още не е ясно кой ще бъде 46-ти президент на Съединените американски щати. Преброяването на гласовете продължава. По данни на CNN, Джо Байден има 253 гласа от електоралната колегия, а Доналд Тръмп 213. Тръмп обвини демократите, че се опитват да откраднат изборите с незаконни гласове. Байден призова за търпение и спокойствие. За Съединените щати след изборите, вижте сега от Биляна Бонева. Пенсилвания, Невада, Джорджия, Аризона. Щатите, които решават съдбата за Белия дом. Вариантите от гласуването са няколко. Байден ще е победител, ако спечели Пенсилвания. Или ако победи едновременно в Невада и Джорджия. При Тръмп комбинациите са по-сложни. Той трябва да има твърда победа в Северна Каролина, Пенсилвания и в още два щата. За сега в Джорджия при преброени 99% резултатите на двамата кандидати са еднакви. В Америка вотът е свещен. По този начин хората от тази нация изразяват волята си. Така че всяка бюлетина трябва да се преброи. Изисква се търпение. Нямам съмнение, че когато преброяването завърши, сенатор Харис и аз ще бъдем обявени за победители. Затова моля всички да запазят спокойствие. На пресконференция в Белия дом Тръмп настоя за спиране на преброяването на гласовете, дошли с закъснение и се похвали с успехи на много места. Мисля, че може да спечелим изборите много лесно. Ще има много съдебни спорове. Има толкова много доказателства. Толкова много доказателства, че ще стигнем, може би, до Върховния съд. Ще видим. Ще има много съдебни спорове, защото не може да има кражба на избори по този начин. Тръмп вече обяви, че ще заведе дела срещу всички щати, в които Байден печели. Стратегията е да се създаде представата, че решението на американските избиратели не е било честно и да бъде оспорван вота. И докато преброяването на бюлетините продължава, симпатизантите на двата лагера стават все по-нетърпеливи. След изборните протести продължават. Засилване на граничния контрол и удвояване на охраната. Тези мерки обяви френският президент Еммануел Макрон по време на обиколка на френско-испанската граница. Целта е да се противодейства на терористична заплаха и да се пресече трафика и нелегалната имиграция към Франция.
Макрон ще предложи на Европейския съвет през месец декември и цялостна реформа на Шенген. Съобщението идва в контекста от вълна от терористични атаки, включително нападението с нож в църква в Ница, за което беше обвинен мигрант от Тунис. По думите на Макрон, атентатите във Франция и Австрия ясно показват, че навсякъде има риск от терористични нападения. Терористите се организират чрез социалните мрежи и интернет, но също физически преминават границите, каза още държавният глава на Франция. Като взехме предвид терористичната заплаха и повишаването миналата седмица на тревогата за сигурност, решихме да засилим нашия граничен контрол в рамките на Шенген. Решихме да удвоим граничните служители. Това означава, че от 2400 полицаите, жандармеристите и военните стават 4800 на брой. Вчера рекорд в COVID-статистиката. Най-високата смъртност в света от началото на пандемията беше отчетен вчера 9057 души. От Световната здравна организация определиха обстановката в Европа като експлозия на вирусни случаи. Във Франция има 58 000 нови случая за денонощие. Швеция, която въведе уникален подход за борба с пандемията, също регистрира бум на новите случаи. Вчера новозаразените там надхвърлиха 4 000. Гърция се готви за пълна блокада. От утре сутринта страната преминава под карантина. Ще работят само супермаркетите. Отворени остават също детските градини и основните училища. Излизането навън е разрешено само по наложителни причини и при предварително изпратен SMS. Дания въвежда локални блокади заради разпространението на мутации на COVID-19 от норки. В страната продължава мащабната операция за унищожаването на бозайниците от този вид. Премиерката на страната обясни, че има 12 регистрирани случая на пренасене на заразата от норки към хора. В операцията са мобилизирани и военните, полицията, както и служители на гражданска защита. Целта е да бъдат унищожени всички норки в страната. Дания е най-големият производител на кожи от норки в света. Връщаме се у нас. Центърът по трансфузиозна хематология във Варна има апаратура, с която може да се извлича кръвна плазма от преболедували COVID-19. Сега тя се използва за добиване на други кръвни продукти. За да се извлича кръвна плазма, обаче са необходими скъпи консумативи и техника за съхранение на плазмата. Две млади жени от Варна вече организират дарителска кампания за събиране на необходимите средства. Сега преболедували COVID-19 трябва да пътуват до София, за да дарят плазма. Това ще е възможно и във Варна, но са нужни скъпи консумативи. Наличието на специалните сетове, които са необходими за събиране на тази плазма. Налични са ни апаратите, 2 броя в нашия център. В момента сме предприели действията. Един от сетовете за апаратите струва 300 лева. От него се добиват 3 единици плазма. Десетина души дневно могат да дарят плазма с антитела. Самата процедура е между 40 и 50 минути, след това леко възстановяване, между час и половина и два, ще е времето, което ще прекара един дарител в центъра. Четирима лекари вече са обучени за манипулациите по извличане на кръвната плазма. Дарители от Варна са готови да осигурят средства за нужните консумативи и техника за съхранение. Ние решихме, че не може 500 000 град като Варна да не може да снабдява болниците на Варна и областта с плазма. Понеделник, вторник, предполагам, че може да приключим с закупуване на нещата. Няма как толкова много хора да зависят само от един кръвен център в страната, в столицата. И всъщност това ме накара да се приобщи към тази идея и да помогна с каквото мога. От кръвния център във Варна се надяват в края на следващата седмица да могат да извличат плазма за лечение на болни от COVID-19. Кметът на Свищов стана доброволец в COVID-отделението на общинската болница в града. В момента там са настанени 12 пациенти, а свободните легла са само 3. Медицинският персонал не достига, заради което нуждата от доброволци е много голяма. COVID-отделението на общинската болница в Свищов в момента работят една медицинска сестра, която повече от 20 дни не е излизала навън, и един санитар. Състоянието на пациентите консултира външен инфекционист. Леглата са на изчерпване, а нуждата от персонал все по-голяма. От днес доброволец там е кметът Генчо Генчев. Който си мисли, че това е много леко, аз виждам оплахата в лицата на хората, защото се страхуват за живота си.
Видяхме няколко случая, в които жаждата да вдишаш кислород е огромна. И това е основната ни мисия, да сме в подкрепа на хората. В болницата имат готовност да разкрият още едно отделение за лечение на пациенти с коронавирус. От 15 разкрити легла имаме още 3. Имаме остра нужда от персонал. Положил съм клетва не Хипократова, положил съм пред хората и обществото. Това е основната ми причина да влезе отново в такава ситуация, която имат нужда. Генчо Генчев ще е доброволец в COVID-отделението, колкото е необходимо. Катастрофа между тир и лек автомобил взе жертва на пътя Казанлък, Стара Загора. Инцидентът е станал тази сутрин край село Тулово. Шофьорът на лекия автомобил, 70-годишен мъж, пътувал в посока Казанлък, предприял изпреварване на прав участък и се ударил челно в тежкотоварния камион. Заради тежката катастрофа движението между Казанлък и Стара Загора се осъществява в едната лента и се регулира от пътна полиция. Бургаският апелативен съд намали присъдата на Алекс Димов, който навръх задушница през 2018 година прегази две жени на тротуара на улица в Карнобат. Жените отивали на гробище, когато автомобилът, управляван от 18-годишния Алекс, върхлетял върху тях с над 90 км в час при разрешени 50. Едната жена загина на място, а другата почина в болницата. Окръжният съд в Бургас постанови 5 години затвор за Димов, но апелативният намали присъдата на 3 години и 4 месеца. Сред мотивите на магистратите са ниската обществена опасност на извършителя, както и това, че има малко дете, за което трябва да се грижи. Тази сутрин във Варна започна ремонт на пробития магистрален водопровод за курорта Златни пясъци. Аварията стана снощи в района на строящия се стадион Варна. Екипите на водното дружество ще работят и тази нощ, ако се налага. Водоподаването в района е пренасочено и няма домакинства без вода. Екипите на ВИК Варна продължават работа по възстановяването на пробития водопровод. Това е поредната авария на това място, където има много строежи. Все още не е ясна каква е причината за скъсването на водопровода и колко метра от него ще трябва да се подменят. Вероятно нещо сляга. Аз не мога да кажа точно какво се е случило. Водопровода е доста голям. Диаметъра му е 800. Стъклопласт е, правен преди 7 години. През последните 2 години на мястото на аварията е поставен водопроводен кран. Тоест, падайки налягането на водата, крана автоматично спира водата и затова щетите, които са по трасето, са по-малки. Участъкът на аварията е изолиран. Очаква се щетите да бъдат възстановени до 2-3 дни. И в края на новините към времето през почивните дни в студиото вече Владимир Ковачев. От него ще разберем и какво предстои. Добър ден! Два вида време ни очаква през почивните дни. Слънчево и мъгливо. Слънчево ще бъде в планините, както и в по-голямата част от страната, около и след обяд. Но в часовете преди обяд в много райони видимостта ще бъде силно намалена, като в неделя мъгли ще има на повече места, ще стават и все по-трайни. Подробностите след малко в прогнозата. Благодаря ти, Влади. Гледайте прогноза за времето с Владимир Ковачев. Междувременно ураганът Тета върхлетя Никарагуа. Ветровете достигнаха до 241 км в час преди Ета да отслабне до тропическа буря. Проливните дъждове предизвикаха свлачища, наводнения и разруха. Повече от 70 души са загинали в Латинска Америка. Местните жители обвиняват властите в бездействие. Това е най-мощната стихия, преминала през тази част на света от години. Секунди за спорт и българското участие в Лига Европа от снощи. Нора Шопова е тук. Нора, надявам се, че такъв ураган не премина снощи през нашите отбори. Макар е да загубиха. Сигурно. Румене, не е сигурно. Наистина, добър ден на всички. ЦСКА и Лудогорец не успяха да се преборят за победи в груповата фаза на Лига Европа с нощи. Армейците отстъпиха на Young Boys с 0 на 3 в Берн. Шампионът също претърпя тежко поражение при домакинството си на Тотнам с 1 на 3. Подробностите само след минути в спорта. Благодаря ти. Гледайте спортните новини по БНТ с Нора Шопова. Още проверена информация може да намерите в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед! Издание на Иде нашенската музика отново ще звучи фолклорната младост на България.
Този път наши и ваши гости ще са певците господин Велев, Мариана Димова и Михаела Костуркова. Танците са от професионален фолклорен ансамбъл Български ритми. Ще си спомним за Христина Ботева и Веселин Джигов. Гледайте! Аз не съм учил в духовна семинария. Завършил съм военно училище. 2000-та година трябваше да бъдем разформировани. Предпочетох да се уволня. 43 години бях на света. Бог от нищо не ме лиши. Затова аз искам останалите, колкото Той е определил, да се посветя на Него. Неделя от 18 часа по БНТ1. Новините в развитие, посвети у нас и онлайн на БНТ Нюс. Споделяме важното. Гледайте Бързо, лесно, вкусно и тази сряда в Деня на варивата. Ще поговорим за разликите между домашното и купешко пиле. Ще си припомним отново как да транжираме цяла птица, как да приготвим вкусен пилешки бульон, а с него разкошни пълнени чушки с месо и бял сос. Не пропускайте Бързо, лесно, вкусно в сряда от 16 часа само по БНТ 1. Това предаване се излъчва благодарение на Оберон. Здравословна храна за всяка трапеза. Смисъл на изкуството въобще. Може би е най-вече в това да припомни най-вече тази природа божествена на човека, която според мен в ежедневния живот се загубва и се изтощава от реалността. Според мен изкуството е една внезапно разцъфнала памет за божествената ни природа. И когато стигна, а не мислиме живота без изкуство. Неделни нюанси с мен Симона Пейчева. Вижте живота такъв какъвто е. Неделя 12:30, БНТ2. Здравейте! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. След мъгливото на места утро, през втората половина на деня в повечето райони от страната, облачността ще се разкъса до предимно слънчево време. В Източна България и по Черноморието ще се задържи ветровито с умерен северозападен вятър. Максималните температури ще са между 12 и 17 градуса, малко по-високи в крайните югозападни райони от страната. През нощта в по-голямата част от страната ще бъде безоблачно и почти тихо.